вече можеш да подкрепиш YouTube канала на Българска история. Повече информация ще откриеш в описанието на видеото. След завършване на Овчеполската операция, Втора армия получава подкрепление в лицето на 5-та пехотна Дунавска и 11-та пехотна Македонска дивизия. Определено, безпокойство предизвиква десантът на експедиционния корпус на съглашението под командването на генерал Морис Сарай, извършен на 22 септември. Първите френски и английски подразделения дебаркират в Солун, нарушавайки неутралитета на кралство Гърция. На 2 октомври един френски полк заема Гевгели и в следващите дни настъплението е развито по долината на Вардар. Първите сблъсъци между български и френски части са при Удово на 9 октомври. На следващия ден българското командване разделя Втора армия на северна и южна оперативни групи. Докато северната участва в Косовската операция, по-силната южна група получава задача да спре настъплението на англо-френските войски, които целят да подпомогнат изпадналата в тежко положение Сърбия. Силите на съглашението заемат височините при Криволак, удължавайки фланга на разбитата сръбска македонска армия. Правилно разбрало замисъла на противника, българското командване издава заповед да се спре настъплението му в района на Велес и Щип. Срещу дебаркиралите 2 френски и 1 английска дивизии, намиращи се на линията Струмица, Демир Капия, Криволак, устието на Черна, командването на Втора армия въвежда в боя последователно кавалерийската 7, 5 и 11 дивизии, както и част от 2 дивизия. 7 дивизия превзема Велес на 17 октомври. Боевете се водят с ожесточение и на 24 октомври настъплението на противника е спряно на линията Соничка глава, Серка планина, Криволак. На 21 октомври точно при Криволак, 6-ти пехотен македонски полк атакува позициите на противника и попада под бесен огън, който коси редовете им. Подпоручик Илия Цирункаров, родом от Егейска Македония, излиза пред войниците си и казва: „Ей, момчета, тая земя е наша. Ще ги изгоним от тук, та каквото ще да става. Не се плашете от смъртта. Ще ви свиря на гайда, на хоро ще ви водя. Няма да засрамим българската слава." Подпоручикът засвирва шум и мерица с гайдата си и ги повежда в атака, при която загива. В края на октомври части от 11-та пехотна македонска дивизия водят ожесточени боеве в района на Градско, Русоман и Комовица. При атаката на Остра чука веригите на 3-ти пехотен македонски полк уредяват от точния обстрел на противника. В атака ги повежда бригадният командир полковник Григор Кюрчиев, родом от Прилеп. След няколко часов бой противникът се оттегля. Корпусът на генерал Сарай получава подкрепление и с времето нараства до 170 000 души, но настъплението му е забавено и стратегическата инициатива минава в български ръце. На 2 ноември 5-ти пехотен Дунавски полк превзема връх Соничка глава и отваря пътя към Битоля. На следващия ден българите овладяват Прилеп. На 12 ноември англо-френските части са спрени на линията Валандово, Удово, района южно от Велес. Съглашенското командване вижда безперспективността на положението си и нарежда на генерал Сарай да се оттегли. Голяма част от 8-ма пехотна Тунджанска дивизия е прехвърлена като подкрепление на южната оперативна група. Усетило колебанието в противника, българското командване заповядва мощна контратака, която започва на 20 срещу 21 ноември. 5-та дивизия атакува в посока Демир Капия, Удово, 7-ма дивизия към Гевгели, 11-та дивизия към Градец, а 2-ра дивизия по линията Чепели-Костурино. Кавалерийската и 8-ма дивизия се насочват към западната част на Вардарска Македония. Устремът на полковете на Втора армия е неудържим. За една от тези атаки офицерът от 28-ми пехотен стремски полк, подпоручик Генко Митов, пише: „Последните заповеди се шепнат от ухо на ухо. Всичко е готово. Тръбачите са готови. Те още веднъж повтарят в паметта си нотите на сигнала за атака. И изведнъж, сякаш някакъв мак замахна със своята пръчица. Мълчащите до това време долове екнаха. Тръбите затръбиха. Напред на нож! Напред на нож!
процепи въздуха зловещата закана. Ура! Настана чудо! 8000-на тълпа, до сега стояща неподвижна, като грамадна морска вълна, се разтърси и тръгна. Пръщят сухите тръни, ронят се камънаци, искри изкачат изпод краката, обути с подковани ботуши. Рев. Ужасен, оглушителен рев. Трясъкът на бомбите, пукотът на неприятелските пушки са заглушени. Вълната бясно реве и върви все така страхотна и непобедима. Последователно са освободени кавадарци, Неготин, Битоля и Охрид. На 29 ноември с превземането на Струга, Гевгили и Дойран, противникът е изгонен и Вардарска Македония е освободена. Неприятелят отстъпва на гръцка територия, а по настояване на немското главно командване, българската армия е принудена да спре и да се окопае на един пушечен отстрел от границата с Гърция. Маневрената война става позиционна, с което възниква Южния фронт. Денят 29 ноември е от особено значение за войниците от 11-та пехотна македонска дивизия. До един те са синове на тази земя и победните им битки водят до освобождението на бащините им огнища от чужд гнет. По този повод генерал Тодоров пише поздравителна заповед до Втора армия, в която четем: "Горд съм, че съм ви командвал. Горд съм, че се наричам българин. Българи сме, горди сме с нашето име, с нашата народност. Кланям се над победоносните ви знамена. Бог да прости храбрите другари, които оросиха българската земя с кръвта си и легнаха на бойните полета за българската свобода. Нека българската земя, която те толкова обичаха, ги приеме. Нека имената им вечно да живеят между нас и се славят на вечни времена от всички българи."